за да те виждам и прегръщам аз. Но се да нямам, пак ще се затичам към теб в най-трудния ти час. Без теб какво бих бил? Дърво без корен, без хляб и сол, без слънце и вода, по-чужд от чуждите в света, огромен, по-сам от вятъра. Ой, душа моя постой, я над тобой, я над тобой. Но тут ограду душа, и боюсь с тобой, душа, и боюсь с тобой, душа, с тобой, душа. Зовет душа, привязана, остается нашим полицем. А в том гости девочки, просится, а в том карман, стой, душа.
на униформе, которая была восстанником апрельского восстания 1876 года. Задам несколько вопросов. Госпожа, каква е тази униформа вашата? За какво сте се събрали тук? Тази униформа е въстанническа. Празнуваме 3 март. Освобождението на България от турско робство. Учитаме паметта на нашите загинали войни и на съветски, и на всички войни, които са освободили България. А вот вам руска е знаме. Как се казвате вие? Кирил Север. Как? Кирил Север. Така. Вот Джалил Север, да? Кирил. Кирил? Да. Север. Север. Вы пришли, вие сте дошли тук, да? Празнувате с всички тук и гледам, сте от партия България без цензура, да? Да, верно. А знамето руското, позволено ли е? Как? Позволено ли е знамето руското да се вее тук, в България? Е позволено. В България всичко е позволено. И турско може да се вее. Да, верно. То се вее. Да, има предатели и турско се вее. Да. Аз говоря, има ли тенденции България да стане втора Украина? Няма такава. Няма кой ти позволи. Нямаме армия. Да. И защо е така в България? Понеже сме към Евросъюза, зато и. Добре, достатъчно ми е. Моля. И обратно сега. Зато на дясната срабо. Добър ден! Извинете, кого представлявате на този венец, за кого е? Днес е 3 март. Много свят празник за българите и българщината. Както всяка година, така и през тази година Регионалния съвет на КНСБ чрез този венец отдава почет пред загиналите за освобождението на България, ополченци, руски войски, финландски войски, румънски войски. Нашата дълбока благодарност за това, което сме днес, ние българите, свободен народ. Благодаря им много. Висваха на въжето, падаха покосени от нож или куршум. Денят, за който загинаха хиляди руски, румънски,
финландски и арменски мъже. Денят на нашата изстрада на свобода. Честит празник! Дами и господа, кметът на нашия град, господин Красимир Костов. Уважаеми народни представители, заместник областни управители, уважаеми съграждани и гости на град Шумен, дами и господа, 136 години не делят от онзи 3 март, когато в Сан-Стефано се полагат подписите, ознаменували края на руско-турската война и раждането на българската свобода. Никога една война не е била толкова чакана и желана и Сан-Стефанският мирен договор не просто увенча с успех края на тази война, но и позволи на България да се върне отново в модерната световна история. На 3 март отново преоткриваме и преосмисляме свободата като ценност за нас, българите. Тя е изстрадана в петвековно робство. Тя е силно желана и мъжествено отстоява. На 3 март ние се прекланяме пред неоценимия, възпят възторжено от безсмъртния Иван Вазов в епопея на забравените, подвиг на българските опълченци. Опълченците, които спират с гърдите и с телата си настъплението на противник. Знак на преклонение и признателност цветя поднасят кметът на община Шумен, господин Красимир Костов. Народните представители господин Димитър Дъбов и господин Иван Иванов. Народните представители господин Любомир Христов и госпожа Донка Иванова. Евродепутатът господин Метин Казак. Областният управител господин Венцислав Венков. Общински съвет Шумен. Факултет артилерия, ПВО и КИС и поделенията на Шуменския гарнизон. Шуменски университет, епископ Константин Преславски. Областен съвет на Съюза на ветераните от войните в България. Съюз на военно-инвалидите и военно-пострадалите от войните и в мирно време. Регион Шумен. Национално дружество Традиция Клон Шумен. Арменската общност Шумен. Регионален исторически музей. Начално училище Илия Рашков Блъсков. Драматично куклен театър Васил Друмев. Народно читалище Стилиан Челингиров. Народно читалище Тодор Петков. Народно читалище Добри Войников. Вечна слава на героите! Аз знам, Българио, аз знам, че друг
любов. Не може никой, никой да отнеме желанието наше за живота.